Сега отиваме на Crazyland. Ето го. Чайте. Ето го там. Но още не е отворил. И сега чакаме да отвори и чувам с браслетка ми за брат ми. И това мисля, че ще ми е или трети, или четвърти път, не знам. Сега сме седнали ето в едно заведение. И да, чакаме да отвори, ще бъде много яко. И да. След което ще тръгваме към Пазарджик. За жалост. И няма да се пробираме вече в хотела или къща под наем по-скоро. И да. То принцип имахме плаж пред къщата ни. И обаче той беше много гаден, имаше много водорасли, всеки ден бяхме на различен плаж. Бяхме на Фава, на Портокали бич, два пъти на Лагониси и на още един бяхме, но не мога да помня името. И сега я този не знам името, обаче е с Crazyland. И да. За начало това е. И да. Чао! Абонирайте се в канала и оставете лайк на видеото.